Opa! И лових, може би, към 40 см кефал. Направо ми настръхна кожната. Това 50-ка, бе, момче! За под 5 минути успяхме да съберем по един чувал буклук. Штука, штука, майко! Това штука, мале, мале, мале! Откачи се! Леле, приятели, направо вижте, настръхна ми козената. Първи момент се скефих супер много, че хванах штука с лайтовият към, но следващия момент изтръпнах жестоко много, защото знаех, че риджито е в нейната оста. Добре, че се откачи. Какво се става? Направо избухнах. Направо избухнах. Ме е срам да го покажа. Ме е срам да го покажа. Здравейте, приятели. Аз съм Миленко. Здравейте, аз съм Танер. И добре дошли в канала ни Fishing Zone. Днес стартираме риболов на река Тунджа. Останете с нас. И приятели, не след дълго, хващаме първото кефалче. Просто тръгнахме да се разхождаме нагоре към реката в търсене на бързи участъци. Забелязах тук няколко кефала, които се въртяха в плиткажа и към наглеб снимаме да хванем някой един от тях. И ето, че се случиха нещата. Сега откачам рибката и тъй като имам възможност да я пусна по-отниско, отивам да я пусна там отдолу и продължаваме с риболова. Е! Обърка пътя, приятел. Оп! И, приятели, продължаваме с обхода по реката. Ловим по нови места за нас, както ви споменахме и в предното ни видео от река Тунджа. Всеки път, като идваме тук, разучаваме нови територии. И ето едно приятно спортно кефалче, около 20 няколко сантиметра. Има нещо много интересно на главата, не мога да разбера някакъв... Не, по-скоро е тиня. Рибката взе на типично място за кефалите, заметнах точно под надвисналите клони във водата и имаше любов. Тук обаче отдолу няма да стъпам, защото ако стъпя мога да изчезна за 60 секунди. Това се усети. Добре. Тук се стига до реката от тук, като продължим, да, нали? Да, стига се. Слушат ли да? Ще слушат, ами как няма да слушат? Да. Стряваш ли ги стучим? Не. Да, как не? Не трябва да съби. Да, не трябва, добре. Раждат ли по поляната? Да, раждат, гарей се. Дей, горе от тръните. В момента ражда ли това? Тя роди. Чакай, сега ще покажа да видиш. Дай да видим. Я покажи отзад. Я ще кое биличко. А това какво? Коза ли е, че не видях добре? Коза. Коза, да. Супер. Той има и овце де такова. Да. От всичко по-малко трябва да има. Да. Колко овце гледаш, бе? 180. Това са 180 ли, бе? Да. Тия бройки са 180 ли, бе? Стига, няма повече от 60-70 овце тук. 182 за каракачанска порода. Ще ма караш да ги броя сега, бе. Абе имате само ние в ляво са 10. 4-6, 10. Абе може и да има, верно, може и да има. Само като преброят една малка купчинка там е ясно, че бройката е голяма. Да,
Ма не ми изглеждат на 180. Има. А кучета нямаш ли да ги пазя, да? Едно имам само. А? Само едно, повече не ми трябва. Само едно? Да. А събира ли ги кучето или? Не. Той е чубанско, не е... Само пази овце? Да, той е чубанско, не е овчарско куче. Да завършта. Добре. Айде отиваме ние да видим дали ще стигнем до реката. Чао! Приятели, сменихме участъка. Днес нивото на реката е доста ниско. Затова се пуснахме 15-20 км по-надолу по течението, дори и повече. Тук водата също е ниска, има някакъв цвят, предполагам, че хващаме риби, така че хайде с нас. Танир никога не е бил тук и дано да има късмет да лови някои от огромните тунджански кефали. Значи никога не съм бил, обаче като гледам как изглежда реката, направо се влюбих. Няма да бъде за последно това идване, 100% съм сигурен. Стана ли? Да. Браво е. Не е голям. Не е голям. Но пък е риба, нали? На второ фърляне на това място. Браво е. Направо е хитачка. Браво. На задържане. Аха. Изтекох в бързия ветрилообразно, задържах. Колко се може по-бавно, само течението го разиграва. И плътно от дъното се дигна, се видях как се стрелна дори. И сега, много важно, имам си голям кохер, Миленко. Добре. Тук там е. Аз честно ти кажа, направо не го... От някъде се изстреля и отиде и удари воблерчето. Определено тук има рибки активни, дете се взимат да. И не се замислят. Обаче виж, хванат е за нослето. Помирисал го и то ли? Само решил да го помириши, да. Обаче е рибка. Няма да махаш. Тъкмо се тръгахме от тук, приятели, просто реших да дойда да хвърля и лових, може би, към 40 см кефал. Ха! 40 няма, обаче е хубава риба към 30-35 см. Буквално хвърлях ето там в това малко бързаече зад камъните и ме събра. Ето го кефалчето. О, виж го. Тече бяло от него. Днеска всички риби не оправят навред. И кефали, и костури. Буквално с самото цопване на примамката удари. Откачаме този кефалчок. И как се е закупал. Миленко, под мостовете винаги има риби. Това е. Под мостовете винаги има риби. Не е лъжа. Брутална риба. Само как ми удари, направо ми спря тока, приятели. Вижте какъв хубав голям кефал. Явно не е бил единственият, този път сложих воблер, минах отгоре, задържах внимателно и последва бруталния удар. Направо ми настръхна козната. Гледайте. Жесток. Мина през плиткажа. Ела тук. Ела това кефалче. 50-ка, бе, момче. Много добре. Вижте, приятели, каква бучка. Страхотен кефал.
Ле. Направо го бяхме отписали това място, приятели. Тръгнахме с 200 от тук. Не знам какво ме накара да слезна додолу да проверя. И ривите кълват буквално на 2 квадратни метра на един плитък и бърз участък. Ле. Попалка страшна, побеляла. Нарадахме се на хубавото кифалче. Да откачим внимателно куката. Добре го жилна. Добре го жилнахме. Направо страшна емоция. В един такъв лек момент на отчаяние, една такава риба буквално оправя дена и е голям кеф. Хайде да пуснем сега рибата внимателно тук в по-тихата вода. Приятели, ето че успяхме да жилним това кефалче. В интересността, точно тази зона я наценихме поради някаква причина. Не знам защо, от забързно затърсим риби или заради какво. Но в интересността е много добра зона, защото от тук надолу по течението следва участък с някакво бавни вира. И това е такава перспективна зона, в която рибите могат да се хранят. Имаме сравнително бърза вода с дълбочина. Има някаква изсипана купчина с камъни. Предполагам, че под тези въпросни камъни има и някакъв подмол. Така че предстои да се пробваме за още риби там. Хайде с нас. Айде. Опа! Как го издялках! Ето, още едно приятно кифалче. Почваме да търсим рибите в по-забързани участъци с разпение на вода. Явно това ще ни носи сука от тук насетне. И го пускаме обратно в реката. Сега, приятели, тъй като сме на един непознат участък, ще разходим с помощта на дрона от високо да разгледаме дали има достъпни брегове, че ти са затруднени едни места. Значи, определено изглежда интересна реката, има доста паднали дървета. Висок бряг, такъв доста недостъпен и хръсталак има, но ще пробваме. Където можем, ще влезем. Тук даже се виждат риби. Ето ги на падналите дървета. Топ. Покрай значи 100% ще идем там. Значи, сега, дали ще фанем? Дрона е на около 300 метра от колата. О, виж къде правят кръговите. Виж ли? И върно е. А, не бе. И върно е. Ето тук що, на това място се извъртя един доста хубав кефал. Оп, е го тук още един. Оп, виж къде правят. И виж. Гледай какво става. Мале, брутална игра. Брутална игра. Аз ти предлагам да не самотаме много, ами да ходим да ги хващаме. Ама айде. Айде да видим. Добър ли е? Да. Значи страшно провиране, ужасно капризни риби. Значи една счупена съчка и вече са усетили присъствие. Успях да преметна през клоните на дървото, да го оставя, да поизтече малко заедно с течението. Още на тръгването и го събра. Не е голяма рибка, но пък, както каза Миленко, изработена. Страхотни черни перки. Значи, прекрасни, трудни кефали. Мястото изобщо не позволява много-много да се заиграваме. Кохерчето,
и както е във водата, обмислям да бъде пуснат. Откачам първо задната тройка, хващаме задължително за основата на тройката. Хоп, първо едното, ого! Първо едното жило, после другото и бега. Много съм доволен от тази рибка. Много трудно място, много трудна самата рибка. Просто страшен кеф. Кеф на кутийки. За съжаление, сега вече рибите, които седяха, бяха 5-6 кефала там, под дървото. Със сигурност няма да повторят. Ще опитам още веднъж, но значително ме съмнява успеха при следващото подаване. Аз имам едно предложение. Кажи ме. Като снимах отгоре с дрона и видях, че е замърсен района, ти предлагам да го почистим малко. Със сигурно ще изглежда по-добре след това. Значи 100% аз от това, което беше направил този младеж, останах супер впечатлен, че и ти и ние не сме го правили друг път. Но варим турбичката и да. Берем малко. Една кратка почивка да закочи на трибите и после пак... Чакай, че ги преуморихме, чакай! Интересна истина, приятели, гледайки така, забелязвам само една-две бутилки. Но докато бях в полет с дрона отгоре, се забеляза, че района не е много силно, но е достатъчно замърсен. Затова сега ще почистим тук. Вземем си по едно чувалче. За всеки по чувал. Има достатъчно туби и различни опаковки. Вярвам, че за много кратко време може да ги запълним, за съжаление. Сега просто зеленината е тръгнала да избуква и е почти е заличила боклуците тук, но със сигурност преди седмица или две са се виждали доста повече. Нямаме ръкавици, обаче ще извим после в реката. Значи само мокра тоалетна хартия не искам да събираш. Няма страшно, тя ще е изсъхнала. Помага. Помага, браво на Глеб. Тежка работа, Глеб, тежка работа. Да. Много са опасни стъклените бутилки, разхвърляни навсякъде и буркани и тем подобни, защото в жегите лесно могат да предизвикат пожар. О, някой идвал на лов за патици. 2,5 мм. Пишете отдолу в коментарите какво означава това, защото ние не сме много на ти слова. Но според мен е било за патки. Ако греша, поправете ме. Е, тук докато летях с дрона са видя и нещо синьо. Значи, когато си правите пикник сред природата, събирайте боклука. Много по-хубаво ще ви бъде следващия път, като дойдете и бъде чисто. Кебапчетата са хубаво нещо, но боклука е хубаво да бъде изхвърлен на място. Гледай, модерна работа. Е, няма да ми стане. Няма да ти стане, малък е размера. Да. За под 5 минути успяхме да съберем по един чувал боклук за много малък периметър. Съвсем скоро стартираме кампания, за която ще ви дадем подробности следващата седмица. Надявам се всички да се включите и всеки един излет да бъде приятен и съчетан с полезна част от кратко почистване. Ние ще бъдем така отдадени на това да чистим където и да отидем. Това да бъде примера, който даваме. Това за нас е важно, защото вижте колко прекрасно изглежда зелената трева, когато няма стърчащи бутилки от нея. Накратко, двама човека за 5 минути имаме около 10 кг боклук. Няма 5 минути. Колкото повече го правим това всеки ден, ще освободим тоновия боклук от земята и ще отида там, където има място. Опитваме се да бъдем максимално тихи. Мястото е така много приятно. Там долу се излива вода от по-дълбоката част, след дървото. Ще се опитам да заметна и да проверя дали няма да се покаже някоя риба от изпод дървото, което виждате на отсрещния бряг или от отсрещния бряг.
Натапа ли го търсиш ума? Мале? Натапа ли го търсиш ума? Да, да. А на рибки или на стръв? На рибки. Има ли хубави сумове? Има, да. Колко големи си хващал? 4-5 кг такива. Ама днеска викаш не ще. Не. Иска водата. Долу на конец имаш пред 20 кг най-малко. Отиде се, къса всичко земята. Ти като го хванеш тук на високия бряг, как го дигаш? Там. Ти си имаш инструмент? Браво. Айде на сука. Благодаря. Чао. Искаш ти споделя една тайна? Кажи, кажи. Разбрах защо тук няма кефал. Кажи. Има много сом. Ааа. По 4, по 5 кг. Верно ли е? Да. Човека на тапи на рибки си е хвърлил. Браво. И си има инструмент, е така гега с кука, като го хване да мога го дигне нагоре. А, жълта висок брега ли е? Ха, ти да видиш. Знаеш какво ще ако те сбомби сега едно 3 кила сломче 4 на лайта? Ням никакъв шанс. Ще кажа, на този каминак. За първи път посещаваме река Тунджа тук в този участък и лично аз съм много очарован. Пишете отдолу в коментарите, искате ли юни месец да се завърнем. Според мен може да стане един доста интересен риболов. Разбира се, ако тези места, по които се навряхме сега, тогава са проходими. Съмнително. Съмнително много да знаеш. Всичко точно. Жив и здрав бъди и по-здрав да е. Приятели, разбрахте ли къде е пътя за Жели Воевода? Няма да ви показвам, но не е там. Няма какво да кажа. Значи, но то си е време, бе. 18:37, съвсем си е време за тази работа. Приятели, така, закрихме риболов на кефал за тази година, за тази пролет. До 500 метра над морска вълшина. Ако ни остане време до края годината, баху! До края на месеца. До края на месеца няма да ни остане време. Това е сигурно. Може да заправяме. Да. Днес е 11 април. Започваме да мислим за лавраците на Бранзино Челлендж. Ще има специално за видео за това. Така че очаквайте. Да. Ще ви споделим къде ще ходим, какво ще правим. Започваме подготовката. Трябва да подготвим примамки, трябва да подготвим въдици. Кефалите днеска ги дърпахме. Тактика трябва да подготвим. Да, тактика най-вече за лавраците. Позабавлявахме се доста, поразходихме доста реката, видяхме нови места, намерихме нови места. Видя ли къде е правилната посока? Не, там. Днеска само където и да минем навсякъде приказката. Да. Срещнахме интересни хора. Изобщо един страхотен ден сред природата. Надявам се, че това... Видео ви е било интересно и ако е така, абонирайте се за канала. До нови срещи и останете с нас и в следващите ни видеа. И нали знаете, последното хвърляне никога не е последно.